Хайде пак. Хайде пак. Бързо! Бързо! Александър, ти си първи. Давай. Алекс, чакай Борис и тук долу да се закача на гърба. Чакай Борис. Лягай долу. Хайде, стой там, стой там. Давай Вовка. Айде, Бориса. Бориса с краката напред. Вовка с краката. Айде и баба добре. Здравейте. Здрасти. Ти скачаш ли? Какво ще правиш? Айде, Бориса. Айде, пускай се. Той пречи. Александъре, Не преслай, баба, ще я бутнеш назад. дай маймунски и ти номер, сега няма го правиш. Не дей, бабе. Ама знаеш как се навържат, като на кучешки кръст се навържат. Той се пусне преди нея нарочно Не, не, я лежи и бутай, чака. бабе, не. Служи я в камиона, татев. Тя Служи. не можеш да управляваш.